Здравейте, приятели! Още малко! Още малко и ще влезна за Аниплей! Чакайте, чакайте! Това не е ли штанда на... Вау! Тя трябва да съм штанда на... Да, това е штанда на Gplay! Оо! Здравейте! Здравейте, фенове! Как сте? Абе, как сте, приятели, бе? Как сте? Супер! Много се радвам да ви видя. И ние се радваме да ви знаем, че на всеки бен вижте. Абе, вижте, да, погледнете с какво идвам, с камера. Да, това е нещо ново. Да, бе, това е камера, Sony. Често апгрейд. Вече се апгрейдах. Абе, за първи път ходите на Аниплей или повече подели? Ами, знаех, че ти си пук за това дойдов. Другите евенти са по-кои, защото има повече гейминг. Да, трябва да правят Overwatch супер. Турнири. Да, аз знам кой ще поздравиме! Всички, които обичате тази игра! Много ясно! Аз съм създателя на Overwatch България. Поздравявам ги всичките! Поздравявам ги, поздрави! Моля ви, елате, самотни сме! Сериозно? Еми не много. Имаме себе си. Да, и... Поздравете ги! Искам да поздравя Хосеп Крикорянов. Админът на Overwatch България. Той е най-готиното момче, въпреки че иска да му кажа, не се самоубивай, мой приятелю. Няма, бе, си още сме... Обичаме те, моля те, не отнемай живота си, ти си най-ценният ми приятел. Добре, поздравявам и вас и продължавайте да сте живи здрави. Искам да кажа на Кени, че ако самоубива, трябва да вземе други с него. Добре, хора, не мислете само за такива работи, да е. А, тук е която си на събитие. Добре. Ясна работа. Очакванията. Все пак 12 часа да почва. Е така да си направим селфи видео. Това представя София Event Center. Ама още сме признали. Има мощна сила. Това е там да се лок. И от най-мощните влогъри в България. И много се надявам, че съм тук. Се радвам супер готино. Тук виждам стъкотна. Мацка на шапка. Няма как пътва на Аниплей. Така. Добре. Добре. Добре.